Започваме зрелищно с една легенда, чието име е синоним за сексапил и класа. Неостаряващата Дженифър Лопес. Тя получи тази годишната награда икона на музикалните награди iHeart Radio. Публиката прекъсна няколко пъти речта на Джей Ло с аплодисменти и викове, а от първите редове бурно я аплодираха любимият ти Бен Афлек, заедно с 10-годишния му син Самюел и 14-годишната дъщеря на Лопес Еми. По-късно на сцената певицата представи и нова версия на песента «Marry Me», позната от едноимения филм, както и вечния хит «Get It Right». Още една звезда на латино музиката, Деди Янки, изненада почитателите си, като обяви оттеглянето си от сцената с албум и прощално турне повече от 30 десетилетия след началото на кариерата си, която постави регетона на световната музикална карта с хитове като «Гасолина», «Кон Калма» и «Деспасито». Последният албум на музиканта излезе този четвъртък, а придружаващото го турне ще стартира това лято, като последният концерт в кариерата на Янки ще се състои на 2 декември в Мексико. Вече традиционният ни преглед на профилите в социалните мрежи на звездите за поредна седмица започва с добри новини. Мис България, Вселена, 2015 година, Радост Тодорова и капитанът на българския национален отбор по футбол Георги Костадинов обявиха, че очакват своя първи наследник. В началото на годината двамата сключиха брак в Русия, където Костадинов играе в местния Арсенал, но в момента двойката вече е в България и се подготвя за появата на бебето. Снимки от една друга сватба пък обиколиха социалните мрежи тази седмица, макар и младоженците да не са популярни лица. Булката и нейните шаферки обаче бяха изненадани от неочакван гост по време на сватбената фотосесия. Човекът, когато виждате, е Том Ханкс. Актьорът се появи внезапно между тях, а както може да видите и от снимките, Булката е повече от шокирана. Това обаче не е първият път, в който Том Ханкс изненадва двойка в най-щастливия ден от живота й. Тази традиция на актьора датира още от далечната 93-та година. Сватба изглежда очаква и още една звезда. Бременната Риана беше уловена в любопитен кадър, на който обаче фокусът не е нито на едрялото и коремче, нито провокативен туалет. Певицата носи пръстен с голям диамант на безименния пръст на лявата си ръка, което провокира много нейни фенове да заговорят за таен годеж между нея и нейният партньор.